като образователен курс човек да се поръча при вас. И трагично изпълнение. Абе, как ще ни върнеш така телето? Има ти си половината паса, защото ще се скараме жестоко. Да, махна. Естествено, че я махнеш, колко път ти го кажа. Попритесних се. Нека да действаме. Чакам 3 паста. Йонко, само ти обясня да преди да тестваме. Нямаме паста, Това, което бе, прави човек. той, е пълен Нямаме шик. паста. И не ми казвай да тестваме или да не тестваме. Добър вечер, скъпи гости. Добре дошли в ресторант Харизма. Пожелаваме ви добър апетит, добро настроение и на здраве. Заедно с моята приятелка Анастасия взехме това място с желанието да го превърнем в едно Арт-пространство с храна. Основната идея на този ресторант е да събираме хора на изкуството, да свирим, да пеем, да каним различни творци, поетични вечери, моноспектакли. Само с музика е трудно човек да си плаща сметките. И така стигнахме и до идеята просто да съчетаем двете неща. И за сега сме с двама готвачи. На две или лафук на ребрата. Как ще има лов? Има. Имаме една сервитьорка, която идва, когато има повече хора. Има пресен лук, черен и червен пипер и пресен джорджан. Много е вкусен. Персонала ни е така съкратен, тъй като нямаме толкова много работа. За да може да се справим, покривам доста длъжности. Управител. Добре дошли, това е вашите масички. Благодарим. Сервитьор. Картофките с сирене за вас. Хигиенист в момента. Мичените. Пей. Той е човека ресторант. Човекът оркестър. Човекът всичко. Абе, Мари, луда работа. Вечно тича. Надолу, нагоре, тича. Каквото трябва да ни се обръщаме към Йонко, не към Анастасия. Не питаме, не я притесняваме за нищо. Анастасия, за мен тя е моето слънце. По принцип съм актриса и се занимавам с кино и с театър. Ами Анастасия, тя обикновено идва вечерите. Тя си е по репетиции. Извинявай. Ало? Ами, Нани, ще трябва да дойдеш до ресторанта, защото... Аз имам и други ангажименти. Така ли? Добре, миличко. Добре, Любов. Добре, къде бяхме стигнали? Анастасия, тя е по пеенето. Помагам понякога на бара. Гледам с по-тежките неща. Да ни ангажирам. По-скоро тя с детайлите, с интериора. Менюто до голяма степен е дело на Анастасия. Имената на ястията. Хундервасер, любима моя. 2 пъти 1001 нощ. Една баща на къща. Имената на ястията са малко странни и не разбираш какво означават. Карузо, Осоле Мио. Джаки и бобеното зърно. Любовника на Клеопатра. Тук човек трябва да сяда с отворена Уикипедия. Тук е модерна кухня. А не сме откъде да е. Той като образователен курс човек да се поръча при вас. Идеята, както пак казах на ресторанта, е с цел изкуство. И също ни се иска и менюто и храната вътре да е изкуство. Да не е просто шопска салата. Защо избрахте името точно на Хундервасер за тази салата? Хундервасер е художник, архитект, който въвежда цветната архитектура. Тъй като салата е цветна. Тя е шарена, но не е
Името много по-артистично. Малко по-екстравагантно се я представях тази салата, заради името. Може би името да привлича клиента. Но факт е, че няма посещаемост. Нямаме работа. В началото тръгнахме много добре. В един момент имахме отлив. Търсиме къде е причината, дали в нас, в кухнята. Аз се отчаивам, той вика, не, всичко ще бъде окей. И кое е окей, бе, човек, като няма ми никой. Никой. Много е трудно. Всъщност не съм предполагал, че чак толкова труден този бизнес. Чисто финансово сме на ръба, защото сметките си вървят. Няма клиенти. И ние не успяваме. Просто постоянно затъваме. За собствениците е важно ресторантът да заработи, но за готвачката залогът е още по-голям. В семейството на Гергана, нашата готвачка, се случи трагедия. Съпруга й почина. Трябваше да работя така да майка, татко. Чувствам отговорност както към Гергана, така и към дъщеря й. За мен, значи, този ресторант много. Решихме те да живеят в ресторанта. Един вид, той в момента е техния дом. Ако той затвори, аз оставам на улицата. Побърнахме се към Кошмари. Кухнята е един вид като вик за помощ, да ни помогнат по някакъв начин да оцелееме. Господин Манчев мисля, че ще помогне. Това е човек, който не ми надеждата в него, че той ще помогне. Защото тези хора го заслужават. Вярвам в доброто. Днес Кошмари в кухнята е в София. Потърсиха ме Йонко и Анастасия, една млада артистична двойка. Освен партньори в живота, те са и партньори в ресторант Харизма. Влизам да проверя къде му се е загубила харизмата на този ресторант. Добър ден! Здравейте, господин Манчев. Аз съм Йонко. Ти си Йонко. Приятно ми е. Къде е Анастасия? Анастасия на репетиции. Нали сте двамата тук в този ресторант? Двамата сме, но тя основно набляга на кариерата си като актриса. Вие свирите тук, какво правите? Свириме, каниме актьори, поети, артистично място. Я ми кажи защо ми написахте. Търсиме професионална помощ, тъй като пробваме всякакви начини, нещо не ни се получи. Да няма хора, значи има някъде проблем. И той е в нас. Къде ще ме следите да пробвам вашето меню? Заповядайте. Жоренце, умолят се скрутове. Не е толкова страшно. То е страшно, защото има неща, които трябва да се оправят. Толкова не е страшно, няма да го поканим. Искате да се анонсирате като арт, ма не го усещам точно като арт ресторант. Хубаво пиано, отгоре някакви бутилки, никакви детайли нямате. Защо пейки, а не столове? Ами, опитваме с това, което... Аз налично. Да. Да видим вашето меню. Кой го прави това меню? Заповядайте. Анастасия. А готвачите участваха? За някои неща, да. Цялото меню е на Анастасия. Тя мисли имената, тя мисли менюто, тя всичко. Това ли за салатите? Райска градина, 1001 нож, любовника на Клеопатра, айсберг, чери, домати, пилешко филе, крутони, пармезан. Това Цезар ли трябва да е? Да. Брей! За първи път виждам такова нещо. Федерико Фелини. Животът е комбинация от магия и паста. Цар лъв. Азиатско пиле. Лувара не съм бил, но в Луварът съм бил. При Мона Лиза. Нали, тук малка грешка. Да. Това са детайли, но са много важни. Карузо. Това е именно песен. Кой изпълнява тази песен? Ами, не знам аз. Но това е твоето меню. Ти работиш тук. Трябва да знаеш всичко. Спите неудобство. Добре, вие си мислите, че като създадете такова меню, ще докарате повече клиенти ли? Опитваме по някакъв начин да създадем интерес. Ама той интерес се създава с храната, не се създава с писането. Това меню, знаеш какво ми прилича? На репетиция, а не на меню. Това е шеф Манчев. Любима моя. Зелена салата, рукола, авокадо, краставици, чери домати, пуширано яйце. Защо любима моя сте кръстили тази салата? Това е по идея на Анастасия и... Това е нейната любима салата. Да. Дай ми една любима моя салата. Добре, я ще разгледам другите неща. Слагаме го в водата да се свари. Трябва да е красиво. Някой път се получава, някой път не се получава. Тя формата е една такава. След колко минути ще е салатата? Предполагам 7 минути. 7 минути засичам, обещаваш. Почва да тича вече. Готови ли са нещата? Любимо мое. Заповядайте. Какво е това отгоре? Пуширалница. Да. Той ми прилича повече на пържен, колкото на пуширано. Не е пуширано.
Ти знаеш как се пуши яйца? Когато го разрежа, жълтъкът да ми се разтече. Добре измислена, но лошо изпълнена. Един кажи на готвачите, какво мисля? Хубава салата, но лошо изпълнена. Пушираното яйце трябва да е забулено и да е рохко. Яйцето го приварих малко повече. Това какво е? Фотосинтезиращи. Фотосинтезиращи. Тъй като и двамата сме вегетарианци. Джак и бобеното зърно. Да. Добре, поръчам го този Джак. Уна море гранде, джак бобеното със зърно, свински врат на скара, с азиатско пиле, чеснова пърленка. Айде бе, къде е тази Анастасия? Кога ще дойде? Принцеса Анастасия. Добър ден. Анастасия, Да. приятно ми. От репетиция идвам. А в ресторанта? В ресторанта помагам с артистичната програма. Аз не разбирам от бизнес, ако трябва да съм честна. Тук се занимавам с това, което е по-близко до мен, с артистичните неща. Аз менюто, май бая сте помогнали. Ами наложи се, за съжаление. Що такива имена сте писали? Ами защото сме артисти. Той е по ресторанта, ти си по арта, е арт-ресторант. Идеята е, че каниме най-различни хора на изкуството. Ако ги каниш в читалище, окей. Но когато правиш ресторант, нещата стават коренно различни. Има една сериозна организация преди това. Нашите сили стигат до тук. Кой е режисьора? Тук. Да, Йонко е режисьор, аз съм сценограф, а долу са артистите. Герганча, ти резали някакви такива нещо чушки? Лук? Не. Не. Червен лук някъде обеден имаме ли? Не. Ето, Джак и бобеното зърно. Това е страшна карикатура. Зелена салата, лук, чушка, мляко и това е бобеното зърно. Така ли? Трябва да има нещо зелено, черно, каквото и да е. Нещо да има цветове, така да... Първо се храни окото, все пак. Тази презентация харесва ли ти? Може да изглежда доста по-добре. Всяко ястие е като една малка картина, която правя. Представям себе си. Влагам емоция вътре, влагам желание. Правя го максимално красиво, вкусно. Знаете ли какво мисля? Че е вкусно. Само, че не е добре презентирано. Добре, нали сте арт? Може вкуса да е страхотен, но и храната е музика за очите. Така е, ние го мислиме и го искаме. Заявката е едно, изпълнението е друго. Съставките, които са вътре, както и прочетеш, мисля, че са, нали, някакви готини. Изведнъж, когато изпълнението се разминава с очакванията. И там идва проблем. Джак и бобеното зърно, презентацията ми хареса. Презентацията не хареса. Да. Нищо, мама, нищо. Важното е работата да върви. Това, което виждаш в менюто, особено като имена, артистични и така нататък, не отговаря на това, което се издава като поръчки. Сега подготвяме пастата, нали? Да. Уна море гранде. Уна мора гранде. Заповядайте. Паста ли? Прясна, непрясна? Не е прясно. Що? Доматите, що не си ги белите? Гледай, и виж си люспите там. Погледни си ги. Да. Тая паста е отвратителна. Нищо не ми говори тая паста. Супер невкусна. Супер невкусна. Пастата не му хареса. Заради доматите, чери доматите. Добре, домата че... добре. Да, има люспа. Правил съм пасти с чери домат. Наистина след термична обработка люспата става малко. Но някои хора го харесват така. Не знам това сега дали е наистина грешка. Може би трябва да го обсъдим с Манчев. Искаш ли оград? Да, е така дръвно. Лекенко. Азиатското пиле. Защо азиатско пиле в менюто? Това е причината да е тук това пиле. Пилето долетя от Азия. Кое му е азиатското това пиле? Имаш редукция от балсамико, която се разлява, какви са те окраси. Украсява и чинията пък като хората. Така сме се решили още в началото, като започнах с Анастасия. Решихме, че така ще бъде украсено. Това е ориз с чушки, подправки и соя-сос. Но то за лично не става това. Храната, която ти я презентираш в твоето меню, ти трябва да си изживял. Музиката е по същия начин. Свириш музика, която ти я усещаш. Разбирам, няма концепция. Никаква концепция. Италианска, азиатска, българска. Италианска, българска, гръцка, не е окей, лувърът. Накрая никва. Господин Манчев, не виждам място на това ястие в нашия ресторант. И каза, че няма нищо азиатско в това пиле. Аз не знам кой е каквото каза. Никой не ми е обяснил как трябва да изглежда на ястие или с какви подправки се прави. И понеже съм готвач, се очаква да мога да го сготвя. Що така, бе? Що така, бе? Абе, защо така ми... Ми издаде по нещо врата.
Не е била да граб с карата сигурно. Или не сте намазала соло? Намазах ги. Карата. Аз намазах това, да. Самия брат. Няма значение карата. Ще ми сгори пържолата. Свинския врат, господин Манчев. В менюто как е? Свински врат с какво? Пръжени картофки, скопари чесън и зелена салата. С печен лук. Къде ви е печен лук? Ами се, ще ги попитам. Айде аз. Идете и двамата. Как може да пишат нещо в менюто и да не го изпълнят както трябва? Печения лук на пръжолата. Няма го. Да, забравихме. Точно на него се изложихме. Ето, аз му казах за лука, хем му напомних и пак го Нищо, сега нормално е. Има напрежение. Той се забравя по нещо, не знам. От преценя може. Много се притесних, нали съм смисъл. Един лук е, ама го забравихме. Да го направим. Да го направим. Да, не се притеснявам. Сега ще се оправдават с притеснението на готвачите. Какво стана? Притесниха се, аз ги успокоих и така. Когато си професионалист, няма място за притеснение. Това е редовното оправдание. За мен готвеното изкуство и изкуство се прави в положителна среда. И е много важно да запазим приятелското отношение и положителното. Само, че погледни какво се получава. От едната страна е изгоряло, от другата страна не е. Много елегантно сте го скрили. Много хитро. Ние тук обираме, нали, пешкира, но в крайна сметка каквото приготвят те. Трябва да се следи как се изпълнява. И как става това следене? С много сериозен контрол. Готов ли си, Жо? Какво носиш сега? Я ми кажи. Това е липсващата част. Виж ме, човек. В смисъл, първо, готвачът ти погледни какво е направил. Изгорява ли? Поизгорява. Поизгорява. Тя направо си изгорява. Погледни за какво става въпрос. Това ви е провал. Недопустимо е да се издава храна по този начин. Къде е вашата харизма в менюто? Не е в чинията. Не е. Не е в това, което вие сте искали първоначално да презентирате. Да, със сигурност. Това е най-катастрофалното. Ами доста бях засрамен. И това искам сега, ама много добре да го натъртиш на готвача. Този път обаче ти ще говориш. За себе си аз знам, че съм прекалено мека и дори като им казвам, като правя забележка, вероятно не го правя както трябва, но... Много жалко, много жалко. Пръжолата всъщност е... Много суха вече. Не е изгоряла. Това не е окей, тя е твърда. Каза, че това е най-лошото от всички ястия. Той се забави тук с картофи. Аз още тогава казах, хайде, Жоржо, защото изгаря пръжолата. Колежката прегори, което си беше сериозна грешка. Даже не я погледнах, как тогава не можах да видя. Колкото съм отговорна аз, толкова е той. Значи всеки носи отговорност. Аз видях вашите проблеми. Вие как си ги виждате? Ние знаем, че има някакъв проблем, но не може да го конкретизираме, защото не разбираме достатъчно. Вие сте имали едно намерение да правите арт-ресторант и то да се казва харизма, ама нито харизмата видях, нито арта го видях. Храната зле като изпълнение, няма никакво творчество в нея. След това менюто, катастрофално. Не може да правите такова меню, да пишете такива неща, а пък от друга страна не може да ги изпълните. Добре. Да имаш ресторант не е лесно. Едно е намерение, да има музика. Музиката е чудесно нещо. Аз също много харесвам музика. Но не е само това. Утре влизам в кухнята и виждам какво правят готвачите. И оттам нататък продължаваме напред. Имаме нужда точно от един артист в кухнята да влезе, какъвто е шеф Манчев, и да ни помогне. След рекламите, шеф Манчев влиза в кухнята. Справим. Няма да се справиме. Общо взето, най-вероятно ще има така нещо, знам ли, конфликти. Абе как ще ни върнеш така, теле? Как така? Погледни, водата не ти е завряла, това ти е сухо. Сега ще се стопи и ще... Ама защо те... Влезме вътре, нали така? Прекалено много паста си сложи и водата не ти е завряла. И махни си половината паста, защото ще се скараме жестоко. Този джулан го вадиш от пликчето, Да. слагаш го в микроволновата печка, Така. кръсти го джулан в пликче в това меню. Да, право е ад.